Системата на здравеопазване трябва да бъде реформирана така, че да гарантира еднакъв достъп на всички до качествени здравни грижи, независимо от региона, в който живее. Това заяви в Добрич доктор Даниела Дариткова, председател на парламентарната комисия по здравеопазване в 43-тото народно събрание и кандидат за народен представител от политическа партия ГЕРБ. Добрата здравна политика на базата на натрупаният опит и грешките, които сме отчели в управлението на сектора до сега, смятаме, че се прави с дългосрочна визия и с постигането на съгласие, което за здравеопазването е много важно да бъде и надпартийно, защото това е сектор, който не може да бъде променен за година или за две, да не се стига до реваншизъм и отрицание на всичко постигнато, защото това наистина нарушава възможността еволюционно да се подобри здравната грижа, а това е в интерес на българските граждани. При лечението най-голямо значение има доверието, което пациента има към лекаря, който му осигурява медицинска грижа, заяви Дариткова. Всички медицински структури, медицинските специалисти в България работят всеотдайно и оказват помощ, която е наистина на едно добро европейско и световно ниво. Ние няма как да очакваме наистина в бъдеще тази система да се стабилизира и да работи в интерес на пациентите. Дариткова представи приоритетите, заложени в предизборната програма на партия ГЕРБ пред представители на здравния сектор в Добрич. Първото нещо, което смятаме, че е реално изпълнимо и то в някакъв обозим срок от около 2 години, е изграждането на единна национална информационна здравна система, който ще позволи наистина да имаме едно достатъчно прозрачно, ефективно и добре контролирано здравеопазване. В нашата програма се предвижда за няколко месеца да се формулират и изградят електронната рецепта и възможността за електронно направление за консултация и изследвания. Формата в сектор здравеопазване винаги се свързва и с реформа в спешната помощ. Това е в ход. Има 163 милиона лева отново чрез европейско финансиране осигурени. Този проект трябва да бъде реализиран успешно, защото той е защитен вече пред Европейската комисия. Финансирането е осигурено и знаем колко е важно наистина да осигуриме здравна сигурност чрез реформа в структурите на спешна помощ. Друг приоритет в програмата на ГЕРБ е заменяне на клиничните пътеки като начин на отчитане на болничната дейност и финансиране. Смятаме, че това ще доведе от една страна до по-добрата грижа за пациента, защото при този начин на отчитане на болничните дейности няма нужда да се търси клинична пътека, която е подходяща за даденият пациент, а ще се лекува пациентът с всичките му заболявания, с целият комплекс от грижи, от които той се нуждае. В програмата на политическа партия ГЕРБ има и ясно разписани намерения в лекарствената политика, каза още тя. На срещата присъстваха вице-адмирал Пламен Манушев, водач на листата на ГЕРБ в Добрич, Живко Мартинов, втори в листата. Той изказа благодарности към доктор Дариткова от името на десетките добруджанци, получили лична подкрепа от нея при решаването на здравословните им проблеми.